дойдохте. Тази вечер представяме акварелите на Владимир Щербак. И когато ми казаха, че аз трябва да открием изложбата да кажа няколко думи, нямаше нищо по-лесно от това. Трябва да ви кажа. Има една такава история, която може би някои от вас не знаят. 80-та година или 79-та. Почти никой не знае. Да. Маре, най-интересно е, че и ти не я знаеш. Това беше това още по-интересно. Баща ми казва, в Сопот е дошъл един художник руснак, който е много добър, много интересно рисува и как се казва Владимир Щербак. В същото време на Шипка 6 има обща изложба и там виждам две картини на Щербак. 79-та година, да. Далечна. И едната картина се казва Водолюбие и това са българските митове. И тая картина, така няколко пъти с това момче с розовата риска ходихме да я гледахме. Аз се хваля към аз този човек, баща ми го познава. И след няколко месеца се прибирам и също тая картина я намирам, колкото и да ви е чудно, на стълбището в апартамент. Готова за закачване в стълбището. На стълбището. Не в апартамента, на стълбището. И викам, какво става тук? Викам, знаете ли какво имате? И като донесоха, вика, тая картина, подариха на баща ти, ама нещо не мога да я разберем. Нека, дарите ли картината вътре в хола, където седят 30 години? Аз му дадох. Да. Да, картината е уникална и много съжалявам, че така дългичко се получи, но говорята уникален. Разбирате ли, един човек, който е дошъл от 2000 км да нарисува по някакъв невероятен, особено колоритен, интересен начин най-българските митове, това беше нещо, което направо ме втещи. След това ние сме правили няколко изложби тук, по-точно две. И трябва да ви кажа, че аз много бех впечатлен от изследването на Карлос Кастанеда за Дон Хуан. И мислих, че няма да видя нищо ново, обаче днес, когато вече разгледах нещата закачени на стените, направо се ушашавих, защото се оказа, че явно има много неща още, които да се видят. Тук специално ви казвам, искам да видите българския Пегас, реактивен Пегас. Ние навсякъде сме така, да го видите за какво става въпрос. Няма да ви говоря за колорит, няма да ви говоря тук за смяна на образи, като тук змея убива Свети Георги. Това са други теми. Ще ви дам той да ви каже как, по някакъв начин, как извират тези неща и как се получават. Не така се казва. Защото как се получава? Аз като хората моделих за цяло Московец, мога да говоря, че ми харесва и на така, но един творец трябва да каже как успява да го направи. С Божия помощ сега. С Божия. Не бих казал, че... Но аз бих казал. Как се получава? Благодаря ти много. Да. Станислава също благодарности. Благодаря, приятели, че вие сте дошли. Днеска един ден искам да ви поздравя, честит празник на всички. Не случайно изложбата е на този ден. На Спасов ден. Да, не Специално случайно. Днеска Валяло ни казва, че за... следващите 10 години ще такова. За хубава година, за богата година, нали? Дано на всички да бъде богата. Здрава, хубава година на всички. Пожелавам всичко добро и благодаря ви много. Сега, ви знаете, че е хубаво такова. Хубаво е да се разгледат картините. Ние си подготвили една малка почерпка. Тук журналистката каза, че направихме грешка. Сменили сме виното с ракия, което не е чак толкова голяма грешка. Заповядайте. Другото нещо, което трябваше да им кажа, както обясняваш картина. Това дали го написано. Вече сме служили кола. И майката да води после на това. Ами това да ми харесва. Значи тук видя ли го?